Номерът на Бойко Борисов беше с заглавие екшън, динамика и драматични обрати. Евроком България. Много ги е страх, много са оплашени. За да стигне Ахмед Доган пред студенти да ме нарече мухлю, преди няколко дни значи, че си изтървал нервите. Сега бате Бойко се ядоса. Трябва да му кажа, че определението мухлю е рече лично и е мъжко. И ако има коражеца, да ми го каже, когато е близко до мен. Орел ли е, сокол ли е, ястреб ли е, такова фъркане ще падне, че просто сокол Сорис. Орел ли е, сокол ли е, ястреб ли е, такова фъркане ще падне, че просто съветвам го да не се доближава никога близко до мен. Господин Доган, ако видите Бойко Борисов, моля, преминете на отсрещния тротуар. Да не стане беля! Нали. Аре, бъркай си! Шо не бъркай? Аре, бъркай, пилешаро сега! Бъркай! Шо не бъркаш?